Здравейте, уважаеми зрители на Поглед ТВ. Продължаваме нашия разговор с професор Нако Стефанов. Господин Стефанов, в първата част така набелязахме някои световни тенденции, но може би е по-добре във втората част да се потопим в някои от българските проблематики. И аз искам да започна разговора ни с един въпрос, за който стана в предварителния ни разговор дума. Една обикновена зима в България, в която съвсем нормално да вали сняг през януари месец, температурите да са минусови, бе превърната от медиите и от властта, превърнаха в някакъв апокалипсис, да, с невероятни размери. Но тази зима показа и май разобличи една друга лъжа. 3-4 години слушахме как няма нужда от АЕЦ Белене, как България произвежда достатъчно тока, се оказа, че при първата по-студена зима тока изведнъж приключи. Как стана така, че живее в такава паяжена от лъжи? Вие знаете, че действително това беше едно от основните атаки срещу АЕЦ Белене. Това, че даже си спомняте, че на времето самият Бойко Борисов, нали, беше заявил, че АЕЦ Белене ни е абсолютно необходим. Но след като подадоха друга команда от Вашингтон, почна абсолютно обратното да говори и се търсеха аргументи, за да се защити тази незащитима на практика теза на това България да се превърне в едно нищо от гледна точка на енергийни мощности. И едната от тезите беше именно това, че той било излишно. Да, имало достатъчно мощности в България. Че виждате ли, строили се други някакви мощности, ние даже да построим АЕЦ Белене, ние няма да може на кого да продаваме този ток, че това ще бъдат излишно хвърлени пари и така нататък и така нататък. И действително тази зима, която е абсолютно нормална зима. Аз все пак съм човек, нали, на 60 и кусор години и мога да кажа, че такива зими в моята младост бяха, почти всяка година беше такава. Просто последните години бяха някакси по-топли зимите и при една абсолютно такава нормална зима ние видяхме как България блокира. Да. България блокира даже от гледна на точка на това. Вие виждате така наречените магистрали слънца, какво стана? Магистрали слънца са как непроходими. Оказва се, че тук в София фактически се свършила солта. Улиците са засипани с сняг, хората няма къде да минават. Ако погледнете, всеки ден в Пирогов постъпват по 20-30 човека с трошени крайници. Тоест това струва много по-скъпо на обществото. Това е пълна липса на подготовка за среща на едно абсолютно нормално явление. Както се казва, и тази зима, и тази година зимата ни изненада. И аз се страхувам, че може да се получи така, пък пролета с наводненията и така нататък. Но особено тук е важен действително въпроса с недостига на електрически мощности. Фактически това се оказа една голяма лъжа, за това, че виждате ли, ние сме абсолютно, дето се казва, подготвени, нямаме нужда от нови мощности. И аз се питам, а какво ще стане с България, когато утре се наложи да затваряме 5 и 6 блок? Тогава какво правим? България ще трябва тогава да загива от липса на мощности. Тоест, на практика, така наречения гьол, както го наричаше премиера в оставка Бойко Борисов, се оказа едно престъпление спрямо бъдещето на България. Не създаването на АЕЦ Белене. Едно престъпление спрямо бъдещето на България и сега вие знаете, че по повод на построеното се говори какво ще се прави, как ще се прави, готови сме го да дадем на всеки онзи частник, разбирате ли, който е готов да инвестира и така нататък и така нататък, само и само българската държава да не поема някаква отговорност по отношение на бъдещето на България. Ето една такава безотговорност. Това е още един удар върху този частичен суверенитет, който остана в България. Това, че държавата не се опитва да прави нищо за подобрение на икономическото състояние на България. А ние знаем, че една икономика започва с нейната енергетика. Абсолютно. Да. А без енергетиката, ето погледнете тази зима, край. Тя блокира фактически нашата енергетика. Говореше се, нали, че ще купуваме от Румъния за 14 цента киловатт-часа и го продаваме на Турция, доколкото там имаме договор, го продаваме по 8 цента киловатт-часа. Тоест, на абсолютна загуба. Ето, виждате ли докъде се стига с една такава, бих казал, политика, която се ръководи не от националните интереси на България, а политика, която се ръководи от интересите на други страни, които определено не са заинтересовани. България тук да бъде един център, енергиен център на Балканите. И тъй като знаем, че, примерно да кажем, Франция строеше в Черна вода, в Румъния АЕЦ, други страни, Турция също си има своите интереси, тя също строи, дето се казва, електроцентрала, атомна електроцентрала. Другите страни също си имат своите интереси, а ние не си защитаваме нашите интереси. Да не говорим на Запада, който в своята война, бих казал, до сега срещу Русия, той беше готов да заколи
всеки един проект руски, само и само деца да направят нещо лошо на Русия, но по този начин удариха по нас. Но ето вие погледнете, даже ако вземе Южен поток, който да. Знаеме, че по заповед отвън беше прекратен. Нашият любим премиер в оставка го прекрати този Южен поток, но Северен поток 2 върви. Точно, да не говорим Северен поток, Северен поток 2. Т.е. за своите интереси те се грижат, но когато става дума за интересите на България, няма кой да се погрижи, защото основно не се грижи правителството на България. А в тази връзка, като казахте, особено за тези двойни стандарти в Европейския съюз и въобще за българската политика, ето следващата седмица официално полага клетва новия президент Румен Радев на България. Имате ли някакви очаквания от него, примерно от неговите заявки и той да върне баланса и достойнството в външната политика? Способен ли един човек да промени тези тенденции, които вие отбелязвате в България? Вижте, аз ще кажа, както и други наши анализатори повтарят това нещо, той е натоварен с много големи очаквания. Да. Определено хората гласуваха именно с такова очакване, че това ще бъде човек, който ще има смелостта, личната смелост, нали? Изхождайки от това, че той е армейски генерал, че все пак е летец. Ние знаем, че пилотите, летците винаги са били един символ на храброст, на лична храброст, на мъжество. Едно очакване, че този човек ще има смелостта, мъжеството да защитава националния интерес. Това, което, за съжаление, ние не виждахме последните години. Ние виждахме как, примерно да кажем, идва някакъв чужд министър и ние веднага, дето се казва, козируваме и изпълняваме неговите заповеди. Или, нали, нещо повече, знаеме, че нашия премиер в оставка даже така и казваше, че каквото кажат началниците, нали, каквото кажат началниците. Тоест, фактически, даже онзи остатъчен суверенитет, който има България, тъй като член на Европейския съюз, тя несъмнено предаде една част от суверенитета си на тази супер държава, каквато е, нали, Европейският съюз, но даже този остатъчен суверенитет ние по никакъв начин не го защитаваме. Каквото стъпка ние гледаме, да кажем, един пример, да кажем, Орбан, Вишеградска четворка, та и Полша, даже ако погледнете, да. Тя определено защитава, нали, своят суверенитет и така нататък, но тук у нас ние това нещо не го виждаме. Една Гърция даже, нали, поставена деца на колене, пак се опитва да се казва да води някаква, все пак да защитава по някакъв начин интереса си, докато у нас това нещо го няма. И затова са тези големи надежди, ще бъде много страшно, ако все пак тези надежди поне в малка степен не се реализират. Тоест това очакване за една политика на защита на националния интерес там, където може и както може. Ето това се очаква. Да, несъмнено президента у нас е по-скоро, нали, знаем, че основно властта у нас е съсредоточена в ръцете на изпълнителната власт, т.е. на министър-председател на правителството, но даже и в такъв смисъл, да кажем, той играе много важна роля, бих казал даже символна роля, ако един президент застане твърдо на защита на националните интереси на България. И тези очаквания са много големи и пак повтарям, ако той успее да направи това нещо, той ще остане в историята на България. Ако не успее да направи това нещо, аз мисля, че разочарованието може да бъде толкова голямо, че просто да настъпи, бих казал, един срив в масовото съзнание, защото на нашия народ му, така да се каже, вече не знае на кого да вярва и как да вярва. Това е много страшно, разбирате ли? Това разочарование от това, че политическите сили едно обещават преди изборите и съвсем друго се прави вече след тези избори. Това ли е причината според вас в България винаги да избояват разни такива проекти? Сега виждаме на хоризонта, че се създават два. На Марешки, така наречения проект Воля, Слави Трифонов, всяка вечер от телевизора го играе политически съдник. До кога в България ще се оформят такива, как да кажем, проекти, така ги наричат, нали, проекти? Ами вижте, тези проекти ние знаем, че те започнаха от самото начало на така наречената демокрация у нас, защото ние знаем, че и на времето СДС, това също беше един проект, да, нали, задграничен, дето се казва, който беше при това добре финансиран и така нататък. Тоест, той е процес на роене на такива проекти, у нас винаги го е имало, но въпросът е, че те се изхарчват много бързо тези проекти. Ето ние сега наблюдаваме, да кажем, поредната вълна на такива проекти. Явно все пак, за съжаление, върви един процес, бих казал, на дебилизация на населението. Дебилизация? Да, дебилизация, да. В буквалния смисъл на думата. Наред с деиндустриализацията, с деаграризацията, с деинтелектуализацията, защото ние наблюдаваме много сериозен процес на деинтелектуализация, на спадане на интелектуалното равнище, даже сред интелектуалните кръгове, трябва да го кажем, че имаме сериозен спад на това интелектуално равнище. И наред с това ние забелязваме
забелязваме един процес на дебилизация, плюс депопулацията, нали, което е най-страшното, тая социодемографска катастрофа, която върви от нас, но върви един процес на дебилизация, където в буквалния смисъл на думата тези големи телевизии, BTV, Нова и редица другите, в буквалния смисъл на думата дебилизират населението. Ето погледнете по какъв начин беше представен така наречен референдум за мажоритарния вод, да, което си беше една чиста, така да се каже, операция за заблуда, където едва ли не представиха този мажоритарен вод като възможност на населението действително да избира хората. Точно така. Което е абсолютна лъжа. Естествено, ще бъдат избрани кои? Това се знае много добре. Ще бъдат избрани редица олигарси. Тоест, ако до сега те си пращаха представители във властта, те сега лично деца казват, те ще вземат, ще участват пряко във властта. Така че тази дебилизация е нещо много страшно и именно на тези дебилизирани хора, бих казал, се отсланяте такива проекти. Още повече, както е да речем един Слави Трифонов, вие знаете, той вече колко години, така да се каже, един от основните дебилизатори на нашето население. И аз спомнете колко глупости от неговото предаване се казаха, колко мръсотии, колко цинизми, колко долни работи ми. Той, разбирате ли, общественото пространство, общественото комуникационно пространство, той го запълни с цинизми, с чалга, с мръсотии. Да не говорим там за Big Brother, за всякакви такива глупости, където нас ни занимават постоянно с тези простоти, бих казал. Ето, това е част от тази дебилизация. Където ни се представя, да речем, така нареченият мултикултурализъм, така наречената джендерна теория, т.е. всякакви, бих казал, една извратена система от ценности, която се налага в България. И на тая извратена система от ценности, за съжаление, част от нашето население реагира, да се казва, позитивно, заблудено, с някаква надежда. И това е най-страшното, разбирате ли, че тази лумпенизация, бих казал, дебилизация, лумпенизация на населението, тя е много страшна, но това е нещо естествено, тъй като ще ви го дам даже с такива примери. Ето Евростат тук публикува, да кажем, данни за бедността. Ами, у нас сме на първо място по бедност, разбирате ли? Но това като че ли не е тема на медиите, не се дебатира в парламента. Това абсолютно не се дебатира. Доходите като че ли въобще не съществуват като тема? Абсолютно не съществуват, или ако съществуват, те само когато се издигне, да речем, някакво искане, да кажем, да дигане на пенсии, да се докаже, че едва ли не това е нещо много страшно, да, да се дигнат минималните пенсии. Разбирате ли? Да. Това е някакъв ужас, едва ли не се провали България. А това, че да кажем, миналата година, по данни на БНБ, има 700 сметки нови, в които има над 1 милион. Тоест, може да се каже, 700 нови милионера има в България. За това въобще не се говори. Да, а това е нещо страшно, разбирате ли? Не се говори въобще за социодемографската катастрофа. Нали, съобщава се само, че тази година, т.е. миналата година, са родили 60 хиляди, под 60 хиляди деца. И нищо. И никакъв коментар. Най-добрият коментар, ами да, криза е, виждате ли, такава демографска криза имала и на Запад. Ма не е истина, на Запад е криза, у нас е катастрофа. Да, има разлика между... Има страшна разлика между тези неща. Като казахте обаче, като заговорихте за бедността, тъй като, нали, това е тема, която свръх отсъства от медиите, направи ми впечатлението, че при поредния проект на десницата, който се създаде, така наречената Да, България, разбира се, вече тръгна вица, че името трябва да е Дай България. Дай България, да. Въпросът е, че като че ли сега там имаме десница, която за първи път забеляза проблема на бедността, тъй като той често бе споменаван. Али, въпреки че те изхождат от тезата няма ляво, няма дясно, заговориха и за бедност. Как да тълкуваме тази дясна мимикрия поредна? Ами вижте, тази дясна мимикрия е във връзка с това, че досегашните всичките им проекти се провалиха. Вие виждате, излизат проект натоварване с надежди и изведнъж той нищо подобно не прави на тези надежди. Ние знаем как се провали СДС, как се провалиха всичките тези правителства, свързани с ДЦК, с люспите от СДС, как се провалят, да речем, ето този реформаторски блок. Ние виждаме там с извинение едни нищожни хора. Виждаме, да речем, един Методи Андреев, да кажем, който... това е, разбирате ли... Това е карикатура на човек, това, да. Да, как да ви кажа, в една нещастна България ти се опитваш въобще да я дезинтегрираш. Опитваш се ти да ведеш, да запалиш огъня на една гореща студена война. Тя и без това ние сме в една студена война, но, така да се каже, не гореща. А той се опитва да не направи гореща тази студена война. Вие може да си представите това безумие на този човек. Да. Аз, и ето, разбирате, тъй като това се
провалят, те са длъжни да мимикрират. И вие ще видите, те ще мимикрират като патриоти, ще почнат да говорят патриотични приказки. Ето, те отдавна се пишат за моралисти. Точно. Макар че какво морално има това ти да заявиш, ние сме красивите, умните и богатите. Вие сте, значи какво? Простите, бедните и утайките. Утайките, да, ми лузери. Някакви лузери, дето се казва, нали? Или да речеме, ще почнат да мимикрират, ето, с борба срещу корупцията. Те ли мимикрират с борба срещу корупцията? Боже мой, то ние знаем кой е Иван Костов. Ние знаем как Иван Костов продаде БГА Балкан за 150 000 долара. Вие погледнете само цифрата. При условие, че там имаше още двама, и Дона Гадзееви, там имаше още двама, дето се казва, кандидати. Значи беше едно германско дружество, което предлагаше 1 милион, и дружеството на пилотите от БГА Балкан, те си бяха създали едно дружество и те предлагаха 1,5 милиона. Имаха гаранции от банки, че те ще им отпуснат кредит за 1,5 милиона, за купат БГА Балкан. Може си представите какво бъдеще очакваше тогава, каква перспектива. А те това го продадоха на Гадзееви. Какво направи Гадзееви? Първо имайте преди, че по това време БГА Балкан беше страшно печеливш. И то в момент, когато Луфтханза беше на загуба, БГА Балкан беше печеливша. Защо? Защото тя беше поела потоците от мюсулмани, араби, които живеят в Европа, от Европа към Мека и Медина и обратно. Да. Свещените градове по времето на тези празниците мюсулманските. Когато Гадзееви го купи, естествено, повече нито един арабин, нито един мюсулманин се качи на самолета на БГА Балкан. И той беше принуден какво да направи, да го разкости, да ги разпродаде, да продаде всичко, при условие, че погледнете 150 000 дорами. Това е абсолютно престъпление. Това е престъпление, според мен, бездавност. 150 000, повече от 150 000 долара струваше, да речеме, офиса на БГА Балкан в Париж. Да. Апартамента на представители на БГА Балкан в Париж струваше повече от 150 000 долара. Всичко това с самолетите, с лот таймовете, с офисите, всичкото това нещо беше продано за 150 000 долара. Според мен не трябва да има давност на такива престъпления спрямо децата на България, спрямо бъдещето на България, защото това са престъпления спрямо бъдещето на България. Ние знаем, че накрая, даже когато все пак решиха, да речем, да го национализират това дружество, тъй като беше доведено до край, да го вземат от Гадзееви, той осъди България и даже и платихме 5 милиона. Може си представите подигравката? Да. Това сега... е абсолютна подигравка с България. И всичките тези, които са подписали там, са абсолютно безнаказани. А това са те. Ето това са, значи тогава бяха, значи, СДС, след това ДСБ. Реформаторски блок и стигаме до тези блок. Демократи за силна България, да. След това реформаторски блок. Его сега ги виждаме всички тези лица, или най-малкото техните, така да се каже, наследници, нали, по идейна линия, ги виждаме в така наречената Да България, и те излизат с едно морализаторстване, но извинявам се, дайте да свалиме маските. Да покажем кои сте вие. И понеже вървим към края на нашия разговор, предстоят предсрочни избори в края на март или в началото на април. Според вас, те дали ще дадат някакви отговори на тази тежка криза, която описвате вие? Какво очаквате да се случи на тях? Знаете ли, аз се страхувам, че сега действително във връзка с тази промяна на политиката, която започва в глобален план, нали, започва действително, би го казал така, точка на бифуркация. В момента света е в точка на бифуркация. Знаем какво е точка на бифуркация. Това е точка, от която е възможно да се тръгне в няколко посоки. Да. И ето в този момент аз се създава така, да го наречем, прозорец за възможности. Прозорец за възможности за България да тръгне по един по-различен път. Много се страхувам, че ако България изпусне този прозорец на възможност, това ще зависи действително от изборите, които, доколкото знам, разбирам, значи на 26 март са назначени да бъдат тези нови избори. Ако България го опусне това време, опусне този прозорец на възможностите, нещата могат да вземат абсолютно трагичен край. И е много важно как отговорно се съгласува на тези избори, за да не се допускат повече продавачи на националният интерес да застават начало на България. Защото ние, за съжаление, сме свидетели именно на подобно нещо. Как хора, продаващи български национален интерес, са начало на България. Една, бих казал, така, мисля, че не е силна думата да ги наречем пасмина. Да, да. Благодаря ви много за това. Благодаря също.